важността от тези избори, които предстоят в събота, са изключително важни не само за Раковски. Те са важни и за политическа партия ГЕРБ, и за това, което трябва да се случи на парламентарните избори. Защото в оставащите няколко месеца до провеждането на парламентарните избори няма по-голяма община, в която ще се провеждат за сега частични местни избори. Ако сте наблюдавали последните няколко седмици, имаше един анализ в един вестник, където се каза, че Раковски, община Раковски ще бъде реалната социология, която ще излезе като реален резултат на съотношението на силите на политическите партии. Затова молбата към вас от нас, като ръководство на политическа партия ГЕРБ в лицето и на лидера господин Борисов, молбата ни е да си свършим работата, и това имаше предвид Иван, когато казва. Изключително важно е победата да бъде безапелационна в събота, защото тази победа ще даде реалното състояние на политическите партии в България, а всички ние знаем какъв успех и каква цел си поставя политическа партия ГЕРБ в парламентарните избори. Затова победата е изключително ценна и важна, и аз вярвам, че мобилизацията, консолидирането на всички граждани на Раковски ще покаже ясен знак за отношението към днешното управление и за перспективата и развитието както на общината и на държавата от вашите гласове, които трябва да бъдат в събота. Защото от 23 000 гласоподаватели в община Раковски, от 28 000 жители, нали си представяте, че другите ще бъдат доста притеснени в лицето на БСП, ако ние покажем резултат с подобна разлика, каквато беше направена благодарение на вас на първия тур миналата седмица. Разчитаме много на вас и разчитам много на селските кметове, които ще подпомогнат и ще дадат съществен принос за тази победа. Повярвайте, че е много важна тази победа, защото тя ще ни даде този устрем и това самочувствие, за да постигнем това, което всъщност обществото иска. Защото всички други резултати, които се дават в малките населени места, с корупционните схеми и практики за купуване на гласове, се търси внушаване и заблуждаване на обществото за реалното състояние на политическите партии и общественото доверие към тях. Затова разчитаме много на вашата активност и съм убеден, че в събота кмета на община Раковски ще бъде Иван, който е днес тук, и съм убеден, че ангажиментите, които се поемат от господин Борисов и това, което сме записали, ще бъде изпълнено. Защото когато се дават обещания, трябва да бъдат изпълнявани, но когато си поставяме високи цели, първо трябва да ги изпълним. А това трябва да се случи в събота и вярвам, че всички вие ще го направите, защото това е важно и за Раковски, и за България като цяло.